вечността и пак обратно. Може да звучи невероятно, но когато влюбен си без памет и всеки ден стократно повече обичаш и всяка нощ луната те отнася със своето ехо към нейното име. Името на твоята единствена любима. Я видите вцара. Ана, която дойде изведнъж. Ана, която остана. Изпълнена с обожание. Не жена, а песен. От Бога пратена за росен, за да продължава да я пее. Sometimes I get a feeling, yeah. Something's got a hold on me, yeah. Oh, I feel love. Oh, something's got a hold on me right now, child. Oh, I feel love. Let me tell you now, I've got a feeling. I feel so strange. Everything about me seems to have changed. Hey, that's the moment. I got a brand new You will wait. Wow. even sounds sweeter when I talk. I said, oh, Oh. So, dingin talaga siya. Oh, may asa na ba? Nyaman ko eh. Oh! Iwan sapit kasi person si Mike. Oh! Nasya. Hey, amor. Karbiasa. Ти си голям, бе. Браво! Страшен си. Не знам. Просто... Ей, не мога да... Най-добре. Да съм... Това е... Не мога да спра. Не знам какво да ти кажа. Ей. Който ти се довери, няма да сбъркаш. Това е най-хубавото нещо, което някой може да направи за едно младо семейство. Да запечата целия Мики, да им го поднесе по този начин. Много ти благодарим, Печо. Ти си Move motion is rock and roll! най-добрата видеография! Спирай го.